Здравейте, приятели! Днес чух по телевизията да казват, изяждаме 2 пъти повече захар, отколкото в Европа. Тия хора мислят ли като говорят? Ние изяждаме тази захар, ние изпиваме. Къде с кафе, къде с други работи, но най-вече с ракията. Но, нали знаете, че когато се прави ракия, особено плодовата, трябва да се добави и малко захар, иначе не е достатъчна захарността на плодовете. Но след като ферментира захарта, тя става на алкохол, не е същото. Ние не изяждаме захар, ние пием ракия тогава. Така че ако си помислиш, може би изяждаме по-малко захар, отколкото в Европа, защото ние не ядем захар, ние пием ракия или алкохол. Демек, то не е захар вече. Какво да ги правиш? Толкова им е къла. Но да са живи и здрави. И на здраве! Кога сме най-зле, така да сме.